Проектът електронни учебници по история и цивилизация, виртуален свят за лицата с специални образователни потребности беше подробно отразен чрез поредица от репортажи във всички медии. Преди да се запознаем по-подробно с планираните и реализирани дейности, нека чуем няколко гледни точки на участниците в този проект. Около 100 деца с специални образователни потребности от 5 училища в общината вече изучават предмета история в дигитален формат. Съдържанието е представено интересно и увлекателно чрез PowerPoint презентации. Отделните модули са насочени както към деца с заболявания като аутизъм и дислексия, така и към деца без проблеми. По този начин създаваме по-добра мотивация в учениците, не само към предмета история и цивилизация, а към целия образователен процес. Петокласниците и шестокласниците в училище Алеко Константинов вече учат по новия метод. Сред тях е 11-годишният Григор. Той има трудност при запомнянето на нещата в логическа последователност. По-лесно ли ти е да запомняш така? Кое ти грабва така вниманието? Компютър. Компютърните учебници. Успява благодарение именно на ситуациите, които са възможни с електронния учебник, да се възбуди точно на тая логическа част от неговата мисъл. Учителите смятат, че електронните учебници са бъдещето в образованието. Всеки един урок е снабден с много богат снимков материал, илюстрации, въпроси и задачи, филмчета към всеки един урок и това предизвиква техния интерес. Разбираме повече, има и картинки и оттам даже правим някои изпитвания. Амбицията на авторите е тези първи дигитални учебници да станат модел за обучение и в други училища, а защо не и по други предмети. Как проектът за електронни учебници повлиява върху образователните умения на учениците? Да, това е една съвсем нова методика, която тепърва, вярваме, ще се наложи. Електронният модел на образование безспорно е бъдещият модел на образование, но тепърва предстои да се изработят необходимите методики. Учениците с специални образователни потребности се нуждаят повече от всички останали, тъй като интегрираното образование ни задължава да ги преподаваме на всички ученици в клас, но все още това, за да се случи това, е необходимия специализиран образователен софтуер и това е целта на този проект. Как се адаптираха учениците към проекта? Всъщност това беше едно от големите предизвикателства, дали електронната форма на образование ще е подходяща за всички ученици в клас. И мога да кажа, че нямаше нито едно дете, без значение от степента на образователни потребности, което да има проблем с компютърните технологии. Наистина новото поколение по-лесно възприема, по-лесно борави с компютърни продукти, отколкото без тях. Така че наистина в тази посока нямахме никакви проблеми. Какво се има предвид под добри образователни практики? Добри образователни практики са всички, които са успешни. Сами разбираме, че варианта с Паисиеви методи и с черната дъска няма как да са успешни в един съвременен свят, където всеки ученик е бомбардиран от мас-медии, от всички посоки с съвременни дигитални форми на комуникация. От тази гледна точка електронното образование е естественото следствие. В България това е един от първите подобни продукти. В други държави са направени, но сами разбирате, че по история, по българска история, какъвто е този учебник, няма как да взаимстваме директно от чужд опит. Необходимо е ние да си направим специализиран образователен софтуер и този проект смятам, че успя да постигне тази цел. Какви са съвременните практики за интегрирано образование? Интегрираното образование вече има сериозен опит в нашата държава. Ресурсни центрове има изградени от 10 на години в всички големи градове, но следващата степен след интегрираното образование е така нареченото включващо образование. Един от принципите му, че не е достатъчно учениците да са в клас, т.е. да не са сегрегирани, за да имаме качествено образование. Т.е. трябва да имаме необходимата методика, необходимите качествени помагала, с които да извършим освен интегрирано и включващо образование. Планирате ли продължение на проекта и за в бъдеще? Да, чрез един проект е трудно да се реализират всички инициативи, които бихме искали. Този проект поставя само началото. Направили сме електронни учебници по история и цивилизация за 5 и 6 клас, където се преподава българска история, затова оттам стартирахме. Но има 7, има 8 клас. На практика всички хуманитарни дисциплини биха могли да се разработят под електронна форма. Интересът е голям, чакаме новия програмен период, за да видим какви са възможностите. Сдружение Фортис, чието представител съм аз,
Има потенциала, има желанието, вече имаме установени трайни добри взаимоотношения с редица училища от този проект, така че бъдещето е пред нас. Реалната полза е такава, че се повишава мотивацията за учене, защото децата виждат, че могат да положат повече усилия и се стараят вкъщи да положат повече усилия и тук да положат повече усилия. Самите те изявяват желание и интерес да работят с електронните учебници. По-добре се справят вече с изображенията. На тях е много трудно, особено да разпознават историческите личности. А тук с електронния учебник стана малко по-лесно това разпознаване на политическите личности, особено в 6-ти клас. Също и, разбира се, и видните български държавници. В Русенското училище Ангел Кънчев учат 61 деца с специални образователни потребности. Директорът Нели Дечева смята, че с електронните учебници обучението на децата ще стане още по-качествено. Излизайки от класната стая, в техните малки главички да остане не това, което е оставало от разказването на учителя на урок, а да остане нещо, което те могат къщи да се представят като един виртуален образ, като една сбъдната мечта, да видят урока по история като ли на филм. Проектът се реализира чрез оперативна програма Развитие на човешките ресурси.